От петък пред всяка държавна болница трябва да има фургони за диагностика на COVID. Правителството отпуска още пари за хората на първа линия. На лекарите 600 лева увеличение на болници. Медицинският персонал или сестри, как се нарича, правил 360 лева. Санитарите 120 лева. Това са 237 милиона. Америка гласува. Какви ще бъдат резултатите? Наживо от Вашингтон и Уилмингтън. Someday they're gonna give me a good one. Watch. Tomorrow's beginning of a new day. Последните новини наживо от Вашингтон и Уилмингтън. Стрелецът от Виена е мъж от Република Северна Македония. Как ММА боец от Турция стана един от героите по време на атаката с нощи. Това са късните новини по света и у нас. Добър вечер. Америка гласува след месеци на разделение и една необичайна предизборна кампания. Днес гражданите на Съединените щати решават кой да бъде 46-тият президент на страната. В условия на пандемия и при рекордните 100 милиона предварително гласували, тези избори може да се окажат едни от най-непредвидимите. Залогът – втори мандат за Доналд Тръмп или за връщане в Белия дом на бившия вице-президент Джо Байден. Изборният ден отвъд океана следят нашите специални пратеници Цветелина Йорданова и Александър Марков. Първо към Вашингтон и Александър Марков. Добър вечер, Сашо. Да, здравейте. По-малко от 3 часа и половина остава до затварянето на първите секции по източното крайбрежие, след което ще започне да излизат първите проекции между 1 и 2 сутринта българско време. Изборният ден до момента протича съвсем спокойно. Днешният ден слага край на една дълга, изтощителна и разделителна кампания за американците. Президентът Доналд Тръмп обиколи 11 митинга в последните 48 щата, в ключови щати като Пенсилвания, Мичиган и Уисконсин. Обеща на американците вакцина срещу коронавируса, икономическо възстановяване, 10 милиона работни места и още няколко много важни неща за американците. Очаква се Доналд Тръмп да посреща изборната вечер в източното крило на Белия дом, само на няколко метра от тук, откъдето се намираме ние с 250 гости. Очаква се да направи обръщение по-късно и към народа. По-рано през деня той посети централата на Републиканския национален комитет в Арлингтън, Вирджиния, където заяви, че според него има сериозни шансове да спечели тези избори. Вижте още какво казва. Не, не мисля още за речта при победа или загуба. Надявам се да се случи само едно от тези двете. Знаете, да победиш е лесно. Да загубиш никога не е лесно. За мен не е. Докато се чакат първите проекции, се очакват от друга страна протести по улиците на Вашингтон, Ню Йорк и други големи градове. Тук можете да видите, това е Пенсилвания авеню, площада Лафайет и пред него е Белия дом, отцепен е с три метални огради, една бетонена през последните няколко дни. А тук движението днес беше блокирано изцяло. Събират се от няколко часа насам привърженици на президента Тръмп и такива на вице-президента Джо Байден. А няколко хиляди служители на Националната гвардия са в готовност да се намесят тази вечер, ако има мащабни протести и ексцесии. Преди няколко дни още повечето обществени сгради и магазините на Вашингтон буквално се барикадираха с дървени дъски, които заковаха на витрините и на входовете на сградите срещу евентуални вандалски прояви. Пак казвам, между 1 и 2 часа българско време ще започнат да излизат първите първоначални проекции с резултати. Благодаря ти от Вашингтон, Александър Марков. И поглед към лагера на демократите. Джо Байден ще очаква резултатите в Уилмингтън, щата Делауер. Проучванията дават предмина на бившия вице-президент, но окончателните резултати от вота ще знаем едва след като бъдат преброени гласовете по пощата. За символиката на мястото, на което Байден заложи тази вечер и за настроенията в изборния ден, включваме Цветелина Йорданова. Здравей! Добър вечер. Всичко интересно предстои тук в Съединените щати, но спокойно мога да ви уверя, че големите новини се чакат едва утре сутрин българско време, въпреки че как резултатите започват да излизат след около 3 часа щат по щат. При всички случаи надеждите за бърза развръзка са напразни. За разлика от Вашингтон, тук в Уилмингтън всичко е напълно спокойно. Събират се все повече медии от цялата страна и от целия свят в очакване на кандидата на демократите Джо Байден, който тази вечер ще отправи
своето послание към нацията от тук. Нямаме яснота в колко часа ще стане това. Както знаете, и двамата кандидати гласуваха предварително заедно с още 100 милиона американци. В днешния ден те нямаха това задължение. Джон семейството си. Чуйте какво каза неговата съпруга Джил в днешния ден, която беше с него през цялото време рамо до рамо в дългата изтощителна битка за Белия дом. Като характери, Джо и Доналд Тръмп не биха могли да са по-големи противоположности. Така че ако искате президент, който да е силен и издръжлив, който ще бъде стабилен, спокоен, да кажем спокоен, лидер, който да ни отърве от хаоса на Доналд Тръмп, ако сте уморени от всичко това, трябва да гласувате за моя съпруг, Джо Байден. Защо броенето ще продължи толкова бързо? Най-краткият отговор е заради огромния брой подадени по пощата бюлетини. Тук гласуването се организира изцяло от щатските власти. Във всеки щат правилата са различни. В щата Пенсилвания броенето на бюлетините, подадени по пощата, започна едва тази сутрин в 7 часа, заедно с стартирането на изборния ден. Процесът е дълъг и сложен, пликовете се слагат в машини, а след това се проверяват, така че ще отнеме дни, тъй като става дума за няколко стотин хиляди бюлетини. А в тези избори всеки глас е важен и при предишни американски избори съдбата на Белия дом се е решавала от едва няколко хиляди избиратели. Затова наистина ще трябва да имаме търпение и да изчакаме резултатите до край, защото в тази изборна нощ е възможно да се окаже така, че единият от кандидатите ще получи преднина, а след това, след броенето на всички гласове, може да се окаже, че той ще загуби изборите. Затова ще изчакаме резултатите до край. Ясно е, американците очакват кой ще победи и как страната ще продължи битката с пандемията, възстановяването на икономиката, връщането към нормалното. Това е от нас. Америка избира. Първите прогнозни резултати още тази нощ българско време. Благодаря ти, Цвети. И новините от нашата страна. Правителството планира да отпусне допълнително средства за хората, които работят на първа линия в борбата с COVID-19, съобщи премиерът Бойко Борисов. Той е разпоредил на депутатите от ГЕРБ да внесат поправки между първо и второ четене в закона за държавния бюджет. Според него ще се впишат допълнително 611 милиона лева в разходната част на бюджета, за да бъдат повишени заплатите на медицинския персонал и на служителите в МВР. Още 611 милиона лева ще бъдат отпуснати като разход в държавния бюджет за следващата година, съобщи премиера Бойко Борисов. На лекарите 600 лева увеличение на болници. Медицинският персонал или сестри, как се нарича, правилно 360 лева. Санитарите 120 лева. Това са 237 милиона. Допълнително ще бъдат отпуснати пари за МВР и Социалното министерство. И става въпрос за 48 000 служители в системата на МВР. 15% увеличение за всички. Това прави 231 милиона. След тази новина от синдикатите заявиха, че ще обмислят дали да протестират тази седмица. 143 милиона Деница Сачева искам да ги организира за едно дете, за две деца. Предложенията ще бъдат внесени между първо и второ четене в закона за държавния бюджет, който все още парламента не е започнал да гласува. Във видеообращението си премиера се обърна и към президента Радев. Защо, човек? Дай 2-3 месеца. Ще биете, ще управлявате. Къс сте силни. Ако не сте, стана обратното. Пари ви гарантирам до следващия ноември ще има колкото трябва. Премиера прогнозира, че до април месец ще има лекарство и тогава растежа на икономиката ще бъде бърз. По-рано президентът определи действията на кабинета по отношение на борбата с коронавируса като панически и комсомолски ентусиазъм. Според Радев е изгубено ценно време за подготовка за борба с пандемията. Държавният глава и днес изрази позицията си, че премиерът Бойко Борисов трябва да подаде оставка, тъй като оцели само собственото си оцеляване и не може да води страната през толкова сложна криза. Има нещо по-тревожно от самия вирус. Това е, според мен, демонстрираната безпомощност на българското правителство да се справи с пандемията. Виждате, че докато хората обикалят болниците с надеждата да бъдат прегледани, да бъдат приети, този, който изгони българските лекари и медицински сестри от България, пак ни обещава, че пак ще ни спасява. Затова призовам хората да спазват мерките, да се пазят
тях и своите близки, да укрепват своя имунитет и да не разчитат на телевизионни спасители. Фургони за диагностика на коронавирус пред всяка държавна болница. Разпореждането е на здравния министър. Областните и университетските болници имат срок до петък да изпълнят новото изискване. Ако в линейката има пациент със съмнение за коронавирус, той задължително минава през фургоните пред Пирогов за преглед и изследвания. Вътре може да се вземе пълна кръвна картина, клиничен преглед да бъде направен, да бъде извършена PCR проба за PCR тест. Тестове за коронавирус в фургон правят и в Александровска и Втора градска болница в София. Облегчаване много работа, защото по този начин, като влезе един пациент, само той контактува. До 6 ноември такива фургони трябва да осигурят всички държавни болници в страната. Всеки български гражданин, който счете себе си за спешен или пък счете себе си, че има нужда да бъде консултиран или да му бъде извършено изследване, няма да има по никакъв начин лимитиране на хората, които имат нужда да са пред тия пунктове. От лечебните заведения се надяват да има ясни правила за прегледите в фургон. Когато няма ред, те просто ще стане малък хаос. Би следвало да има ред и да се знае кой, кога и за какво. Линейките във всички случаи ще бъдат с предимство, защото при тях случаи са по-тежки и по-спешни. Другите ще трябва да изчакат, когато има възможност, тогава ще им бъде обърнато внимание. Държавата ще осигури бързи антигенни тестове за прегледите в фургоните, каза здравният министър. Допълни, че до края на седмицата ще бъде готова система за издаване на електронни направления за тестове за коронавирус от личните лекари. Антигенните тестове не могат да служат като тестове, на базата на които ние да предприемаме всички епидемиологични мерки. Затова отново се обсъжда възможността личните лекари да издават направления за PCR тестове. Решение по въпроса се очаква най-късно в началото на следващата седмица. Спешни промени при приема на пациенти с коронавирус в инфекциозната клиника във Варна, след като стана ясно, че и там миналата седмица пациент е починал в линейката пред болницата, докато чака прием. Сега там вече двама, а не един лекар ще посрещат пациентите и ще координират къде да бъдат настанени. Линейки, които чакат пред инфекциозната клиника във Варна през последните дни, са обичайна картина. Единственият инфекционист, който трябва да реши кой и къде да бъде приет в болница, е тясното звено. Куриозът е, че реанимационен екип, който трябва да бъде освободен максимално бързо, стои 4 часа поне. Аз докато говорих, следващите 4 часа. Може да е отнело и още време. А същевременно още 5 или 6 нашия екипа са били пред инфекции. Технологично не може да бъде обработен един пациент за 3 минути. Миналата седмица пациент във Варна почина, докато чака да бъде приет в инфекциозната клиника. Докато чака, той се влошава, викат, обажда се при нас в регионалната координационна централа, пращаме реанимационен екип, но за съжаление пациента почина пред инфекции в линейката. В Центъра за спешна медицинска помощ във Варна няма проблем с броя на линейките и лекарите. От днес в инфекциозна клиника работи и още един лекар, който преценява състоянието на пациентите за хоспитализация. Ако се наложи, ще има и трети медик. В здравните заведения пък се разкриват допълнително места за болни от COVID-19. Вчера разкрихме 18 легла в Света Ана, 9 легла в Еврохоспитал. До края на седмицата ще заработи и болница в Девня. Транспортна болница, надявам се, от понеделник и онкото в Аспарухов. 16 от докторите, които са по училищата, са готови да работят, така че има екипи. В битката може да се включат и ДКЦ-тата, чието рентгени в определен час могат да работят за заразени с коронавируса. За настаняване на пациенти може да се ползват и почивни домове на държавни ведомства, заяви областният управител на Варна Стоян Пасев. След скандален рожден ден на общински съветник от Пловдив, всички ресторанти в областта вече ще затварят в 23:30. Решението е на областния кризисен щаб след сигнал на граждани. На заведението ще бъде наложена и глоба от областната дирекция по безопасност на храните в размер на 3000 лева за неспазване на противоепидемичните мерки. Минути след полунощ това чуват десетки семейства, които живеят на 300 метра от заведението. След два сигнала на телефон 112 Ивайло отива с жена си на място, за да види защо купона не спира. И там срещат изпратената полицейска кола. Те не можели да го спрат. Това било трето тяхно идване тази вечер и вътре били публични личности от рода на заместник кмет и шефа на напоителни системи.
Днес от заведението обясниха, че помещението е било отдадено под наем за частно парти с 40 човека и по договор празника трябвало да приключи до 23:30. Нашите адвокати ще разгледат договора, за да видим какви санкции, тъй като ние търпим също вреди от цялата тази ситуация. Партито е било изненада за рождения ден на общинския съветник Кирил Търев. Това обясни негов приятел, организирал събитието. Съжалявам страшно много, защото не предполагах, че тук в този район има живущи хора. Защо не спазихте договора? Защото в един момент нещата се стекаха по този начин, беше весело. От полицията в Пловдив проверяват защо купонът е продължил и след идването на техните служители. А заради скандалния случай в Пловдив се въвеждат допълнителни противоепидемични правила. И ресторантите включително да бъдат ограничени до 23:30. А също така музиката във всички заведения, без изключение, да бъде ограничена до 85 децибела. От Българската асоциация на заведенията и от Сдружението на заведенията в България също се обявиха срещу нарушаването на противоепидемичните мерки и призоваха за спазване на всички правила, за да се излезе по-бързо от COVID-кризата. По повод скандала в Пловдив, заместник-председателя на Народното събрание и лидер на НФСБ Валери Симеонов заяви в студиото на предаването още от деня, че заведението трябва незабавно да бъде затворено. Според него, късният купон от снощи нарушава както закона за шума, така и е в разрез с наложените противоепидемични мерки. Още утре Симеонов ще поиска от вътрешния министър спешна проверка за действията на полицаите, които три пъти били повикани от граждани, а не са си свършили работата с мотива, че нищо не могат да направят, след като в дискотеката са заместник кмет на Пловдив и шефът на напоителни системи. По думите на Симеонов, това създава впечатление у хората за безнаказаност и поощрява нарушителите. България не е готова да каже да на Северна Македония за начало на преговорите за членството им в Европейския съюз. Това съобщи на брифинг вицепремиерът Екатерина Захариева. Снощи тя беше в Берлин, където по покана на германското председателство на Европейския съюз се състоя среща с министрите на европейските въпроси и външните работи на Северна Македония. По темата премиерът проведе видеоконферентен разговор с канцлера Меркел, а позицията си изразиха също държавният глава Румен Радев и вицепремиерът Красимир Каракачанов. Повод за снощната среща в Берлин, организирана с посредничеството на Германия като ротационен председател на Евросъюза, е желанието на Република Северна Македония до края на тази година да има ясна преговорна рамка. Вицепремиерът Захариева припомни, че страната ни винаги е подкрепила европейския път на Северна Македония, но в решението за даване на зелена светлина на преговорите с Евросъюз от март месец и в поредица от декларации след това ясно е записано, че трябва да се спазват добросъседските отношения и договора с България, подписан през август 2017 година. За съжаление, в последната година и повече от година вече наблюдаваме трайно и системно неспазване на този договор. Става дума не само за работата на историческата комисия, но и за пречки по важни инфраструктурни проекти и нежелание на Република Северна Македония да се придържа към формулировките за езика. Най-големият проблем на България по думите на Захари в работата на историческата комисия пък е, че личностите, по които е постигнато съгласие, не са обявени публично към настоящия момент и договореностите не намират отражение в учебниците и в музейните експонати. Много обвинения чухме, че България недемократично не признава реалността. Напротив, ние признаваме реалността и само с факта, че първи сме признали съществуването на държавата. В същото време Захариева отбеляза с тревога факта, че непризнаването на историческата истина има сериозни отражения в реалността, изразяващи се в малцинствени претенции. Никой няма право, каза тя, да определя на един гражданин как се самоопределя и на какъв език говори. По отношение на езика, ние отново подчертахме, че има два варианта или да използваме на формулата от 2017, която за нас е абсолютно достатъчна. Или признаване на еволюцията и генезиса на езика. Позицията и на премиера, и на българското правителство е много ясна. Тя е, ние сме доброжелателни, но не може да правим компромиси, които ще продължат да водят до антибългарска кампания. Очаква се темата да бъде обсъдена отново на заседание на Съвет Общи въпроси на 10 ноември. До тогава българската позиция трябва да е ясна. В 40-минутен видеоконферентен разговор с канцлера на Германия Ангела Меркел, премиерът Бойко Борисов я информира за основните детайли от тази позиция, представена вчера от Екатерина Захариева в Берлин.
Аз и България сме благодарни за ангажимента на германското председателство и лично на вас за търсенето на формули, които да позволят началото на преговорите на Република Северна Македония за членство в Европейския съюз. Борисов изрази и надежда, че в рамките на германското председателство ще бъдат постигнати верни и правилни решения по темата. Пред медии президентът Румен Радев заяви, че на страната ни трябват гаранции, че единството на българската нация и нашето културно-историческо наследство няма да бъдат поставени никога под въпрос от външни фактори. Можем да легитимираме, да дадем европейска легитимация на омразата към България. Не може като самоуважаваща се нация, 3 години след подписването на нашия договор за добросъдство, да виждаме текстове в учебници, да виждаме в музеи, паметници, на сайтове на университети и научни звена обидни и недопустими формулировки по отношение на България. От тук нататък изходът според държавния глава е само един – отлагане на преговорите, докато не се сключи ясно обвързващо двустранно споразумение между България и Република Северна Македония за изчистване на всички спорни двустранни въпроси. Терористичната организация Ислямска държава пое отговорността за снощното нападение във Виена. Австрийската полиция арестувала заподозрян за извършването на атаката, при която загинаха 5 души, а 22 пострадаха. Другият стрелец беше ликвидиран, той е бил привърженик на Ислямска държава с двойно австрийско и северно-македонско гражданство. Службите в Скопие не разполагат с данни за екстремистски наклонности на ликвидирания Коатин Фейзула. Австрия в траур. Стрелба на 6 места, включително до централната Виенска синагога, вдигна с нощи на крак полицията и армията в австрийската столица. По първоначални данни нападателите са 4 души въоръжени с автомати. После се говори за 2 души, като присъствието на втория стрелец не е потвърдено. Застреляни са 4 души, 2 жени и 2 мъже. 5 умира от раните си в последствие според австрийската преса. Има ранен полицай в критично състояние. По последни данни пострадалите са 22. Беше потвърдено, че вчерашната атака е ислямистко терористично нападение. Това е атака от омраза. От омраза към фундаменталните ни ценности. Омраза към начина ни на живот, към нашата демокрация. Ликвидираният атентатор е 20-годишен от Северна Македония и е бил осъден миналата година за опит да замине в Сирия, за да се присъедини към Ислямска държава. Бил освободен предсрочно миналия декември. Имал е двойно гражданство. Предполагаемият извършител е бил въоръжен с фалшив колан с експлозиви и автоматичен пистолет. Той е привърженик на терористичната организация Ислямска държава. Според съобщенията, името на атентатора е Коатин Фейзула, роден в Австрия, с родители дошли от Северна Македония, от район с предимно албанско население. Герой в трагичното събитие се оказа млад ММА боец от турски произход, който издърпал полицай от обсега на стрелбата на нападателя. Флинц е задържан за подозрян за стрелбата, той не е оказал съпротива. Задържани са още 14 души от обкръжението на ликвидирания стрелец. Учениците днес не са на училище, властите призоваха виенчани да избягват централната част. В Австрия е обявен 3-дневен траур. И отново на тема COVID. Пловдивска болница вече прави антигенни тестове за коронавирус на всички пациенти, които постъпват в здравното заведение. По този начин заразените се изолират от останалите пациенти още преди да бъдат приети и не се допуска разпространение на вируса вътре в болницата. Медицинският персонал също е подготвен и знае в кои случаи обслужват хора с COVID. В болницата взели решение за масовата употреба на антигенните тестове, след като се наложило да затворят цяло отделение заради заразени с коронавирус медици. Една спешна пациентка с тежък инфаркт успя да зарази 14 човека от нашето кардиологично отделение. Тогава взехме на щаб решение, че всеки един пациент, влизащ в болницата за лечение, ще му се прави за наша сметка, естествено, такъв антигенен тест. Пациентите с положителни тестове се изолират в отделни стаи. Наблюдават се и ако състоянието им е стабилно, се прехвърлят в COVID-отделението на болницата. Всяка седмица подлагаме и нашите екипи на такива тестове. Антигенните тестове са значително по-евтини от PCR-ите, а са съизмерими по точност. Пробата се взима отново от носа, но резултата излиза до 20 минути. Тестът с изключително висока чувствителност и с изключително висока специфичност, което означава, че няма кръстосана реактивност към други вируси, тъй като носа съдържа повече от 70 вида вируси. При положителен резултат от болницата подават информация за пациента и към регионалната здравна инспекция.
Така мисията ни завършва. Следва спорт с Лиляна Енев. Спокойна вечер.